Ливадна пеперуда унищожава огромни площи с слънчоглед в Добричко, алармират стопани от региона. От дни те очакват реакция от Българската агенция по безопасност на храните, но до момента такава няма. Каква е картината? Чуйте. Намираме се на поле, засято с слънчоглед, в района на град Добрич. Причината, която ни доведе тук, е известна вече почти в цяла България. Това е нападението от ливадна пеперуда. Нападение, което според мен никой не го е очаквал, достигнало каламитет, не знайно по каква причина. Според мен, за да се стигне до това нещо, е трябва да го има и предните години в по-малка плътност, която да нараства. Но нещо, което не го е имало изведнъж да изригне, да избухне, тук е малко странно, но сега ще се заемем с този проблем, ще го изследваме, ще използваме целият научен капацитет, който стои зад нас. Това са професори, академици и така нататък. Но искаме да покажем какво и до какви щети може да доведе ливадната пеперуда.